Мирът на Господа да бъде с вас, братя и сестри. Каква огромна радост е да бъдете тук в тази специална сутрин, когато заедно ще търсим присъствието на Бога и ще започнем деня с обновена вяра. Това е момент да оставим на страна тежестта на тревогите и да се отворим за една силна молитва, способна да донесе вътрешен мир и духовна сила сред житейските борби. Псалом 143 е дълбок вик на душата, една молба, която се ражда от уязвимостта и пълното предаване на Бога. Той е като балсам, който лекува най-скритите рани, като сигурно пристанище сред вътрешните бури и бурните води. Може би днес си се събудил уморен, тревожен или с притеснено сърце, но тук ще намериш надежда и божествено напътствие, за да вървиш твърдо напред. Нека заедно превърнем тази сутрин във време на медитация, благодарност и хваление, подготвяйки сърцето си за истинско духовно обновление. Затвори очи за миг и изречи с мен тази молитва. Господи, успокой бурите вътре в нас, донеси мир там, където има неспокойство, и укрепи нашата вяра, за да можем да живеем в доверие към Твоята воля. И те каня, остани с мен до края на това видео, защото има едно духовно таинство, разкрито в Псалом 143, което може да промени начина, по който посрещаш предизвикателствата на живота. Това не е просто размисъл, а ключ към победата, която Бог е приготвил за теб днес. Псалом 143 е повече от древни думи, написани върху пергамент. Той е викът на душа, която признава своите слабости и търси убежище в Божието присъствие. Когато четем този текст сутрин като част от нашата силна молитва, усещаме, че той изразява онова, което толкова често носим в сърцето си, борбата срещу вътрешните и външни тревоги. Това е покана да вдигнем очи отвъд проблема и да се доверим, че има Бог, който чува и отговаря. Този спешен вик не е знак на безнадежден отчаяние, а на жива вяра, която отказва да се предаде. Това е като човек, който се намира сред бурни води и, макар уморен, продължава да вика за помощ, защото вярва, че Божията ръка ще дойде насреща. Когато превърнеш сутрешната молитва в навик, всяка молба става упражнение на доверие в Бога, ежедневно потвърждение, че Той е източникът на вътрешния мир. Представи си да започнеш деня по този начин, вместо да се хвърляш директно в тревогите. Отваряш Библията, четеш Псалом 143 и оставяш думите му да станат котва за твоята вяра. Тази проста практика поражда духовна сила, обновена надежда и подготвя сърцето ти да посрещне предизвикателствата. Това не е магия, а медитация и предаване, които учат сърцето да почива в Божията грижа. Когато четем Псалом 143, разбираме, че дори сред болка и тревога, псалмистът поддържа жива пламъка на надеждата. Тази надежда не е случайна, а плод на вяра, която вече е изпитала Божията грижа в миналото. Тя е като ходене в тъмна долина, но със сигурността, че в далечината има светлина, която води стъпките. Сутрешната молитва в този контекст става гориво, което всеки ден подновява тази увереност. Колко пъти си преживявал дълги нощи, пълни със съмнения и страхове, мислейки, че няма да имаш сили да продължиш. И въпреки това е настъпил нов ден и животът е продължил. Самият този факт вече показва, че надеждата никога не ни изоставя. Вярата ни учи, че дори когато очите виждат само бури, сърцето може да почива в доверието в Бога, защото Той е светлината, която пробива мрака. Да приложиш това на практика означава да превърнеш всеки труден момент във възможност за медитация и хваление. Вместо да се фиксираш само върху проблемите, можеш да заявиш: аз вярвам, че Господ е с мен и този период ще отмине. Този прост жест е форма на поклонение, която променя гледната точка и укрепва духовната сила. В крайна сметка посланието е ясно: тъмнината никога няма да бъде по-силна от светлината, която идва от Бога. Псалом 143 не е написан просто да бъде четен като история, а за да бъде живен като ежедневна практика. Размисълът и медитацията ни помагат да превърнем думите в опит, позволявайки на посланието да влезе в сърцето и да оформя нашите нагласи. Отделянето на един момент сутрин за тази силна молитва е като поливане на душата с надежда, вяра и вътрешен мир.
Да се потупиш в Псалм 143 означава да се поставиш вътре в него, да си представиш думите като свои, да се разпознаеш в болките, в молбите и в изповедите на доверие в Бога. Това прави четенето живо и лично, като писмо, написано специално за теб. Така всеки стих се превръща в божествено напътствие, разкривайки пътища, които често са били скрити. На практика можеш да избираш по един стих на ден, да го повтаряш тихо по време на работа, да размишляваш върху него, докато вървиш, или да го запишеш в тетрадка на благодарността. Такива малки навици държат сърцето в състояние на хваление и поклонение, дори сред трудности. И най-красивото е, че колкото повече медитираме, толкова повече откриваме, че Божието Слово не само утешава, но и укрепва и обновява духа. Колко пъти си чувствал, че тичаш срещу времето, опитвайки се да решиш всичко сам, докато не осъзнаеш, че силите ти не са достатъчни. Псалм 143 ни напомня за важността да спрем, да поемем дълбоко въздух и да се предадем напълно на Бога. Именно в този момент на отдаване откриваме вътрешен мир, който никакво човешко постижение не може да даде. Да спреш пред Бога не означава да се откажеш, а да признаеш, че съществува духовна сила, по-голяма от нас, която ни води. Това е като да пуснеш веслата сред бурните води и да оставиш Господа да управлява лодката. Този акт на предаване поражда надежда, защото премахва тежестта на «Аз трябва да се справя с всичко» и я поставя в ръцете на този, който наистина може всичко. На практика това може да стане чрез малки ежедневни жестове, да отделиш 5 минути за сутрешна молитва, да затвориш очи сред забързаността и да кажеш «Господи, доверявам се на Теб», или дори да пуснеш хвалебна песен, която успокоява ума. Това са прости действия, но те отварят място за божественото напътствие да действа, обновявайки силите и носейки покой, който светът не може да даде. Да прочетеш Псалм 143 само веднъж може да донесе утеха, но именно в ежедневната практика той разкрива цялата си духовна сила. Когато превърнем това четене в част от нашата рутина, то се трансформира в сутрешна молитва, в ръководство за сърцето и в постоянен източник на надежда. Това е като поливането на растение, колкото повече се грижиш, толкова повече то цъфти. Така е и с вярата. Да превърнеш псалма в навик означава да създадеш специален момент всеки ден. Можеш да започнеш деня с размишление върху един стих, да го напишеш на лист и да го поставиш на видно място или дори да го споделиш с някого, който има нужда от насърчение. Това упражнение в постоянство укрепва не само доверието в Бога, но и поражда вътрешен мир, защото ни напомня, че не сме сами в нашите битки. И най-хубавото е, че с времето тази практика престава да бъде усилие и става естествена, като дишането. Когато Словото стане част от живота, то действа като фар на надежда, който осветява дори най-мрачните дни. Именно тогава настъпва духовното обновление, без шум, но дълбоко и преобразяващо. В нашето общество често сме научени да крием слабостите си, да изглежда, че всичко е наред, дори когато не е. Но Псалм 143 показва точно обратното. Псалмистът признава своята уязвимост и с този жест показва истинска смелост. Да признаеш слабостите си пред Бога е акт на вяра, защото именно в тази празнота се проявява духовната сила. Когато изповядваме своите ограничения, ние заявяваме, че се доверяваме на Бога повече, отколкото на собствените си способности. Това искрено предаване поражда вътрешен мир, защото вече не е нужно да носим маски или да живеем под тежестта на невъзможни очаквания. Силната молитва се ражда именно от това смирено сърце, което признава: Господи, имам нужда от Теб. На практика това признание може да се изрази в края на всеки ден, в момент на медитация и благодарност. Вместо да се съсредоточаваме само върху това, което е сгрешено, можем да кажем: Отче, ето областите, в които се провалих, но вярвам, че Ти ще ми помогнеш да ги преодолея. Този прост акт отваря място за духовно обновление и укрепва надеждата, че Бог действа дори когато ние не виждаме. В Псалм 143 псалмистът зове Бог да му покаже пътя, по който трябва да върви. Тази молба разкрива нещо дълбоко, не е достатъчно само духовна сила, нужна е и посока.
Колко често имаме енергия, но не знаем на къде да поемем. Именно тук сутрешната молитва става от съществено значение, защото в нея искаме божествено напътствие за всяка стъпка на деня. Да се довериш на Бога да ръководи нашите решения не означава да очакваме готови и незабавни отговори, а да вярваме, че Той отваря и затваря врати според това, което е най-добра за нас. Понякога едно неочаквано закъснение, промяна на планове или дори едно не може да бъде Неговата грижа, която ни предпазва от по-голямо зло. Когато гледаме от тази перспектива, дори разочарованията се превръщат в знаци на Божията любов. На практика можеш да започнеш деня с простата молитва: Господи, ръководи моите избори, покажи ми правилния път и ме освободи от разсейванията, които ме отдалечават от Теб. Тази молитва вече променя начина, по който посрещаме предизвикателствата. С течение на времето ще усетиш, че вътрешният мир нараства, защото откриваш, че не вървиш сам, има Бог, който върви пред теб и осветява всяка крачка. Псалм 143 отеква с доверието на човек, който знае, че дори сред битките Бог остава верен. Това убеждение е утеха за душата, няма значение колко голяма е буята. Божията любов и милост са постоянни. Тази сигурност ни дава вътрешен мир и духовна сила да продължим напред, дори когато всичко изглежда да се разрушава. Да се довериш на Божията любов означава да си спомниш, че Той вече ни е поддържал преди и следователно ще продължи да поддържа и сега. Това е като да погледнеш назад и да видиш следите на избавления, отворени врати и неочаквани отговори, които вече сме получили. Това обновява вярата и ни кара да разберем, че не вървим сами, защото Неговото присъствие е реално във всеки детайл от живота. На практика това доверие се укрепва чрез хваление и поклонение. Когато издигнем глас да благодарим дори след болка, ние казваме: Господи, знам, че Ти си с мен. Този акт на благодарност не само почита Бога, но и изпълва сърцето ни с надежда и смелост да посрещнем следващите предизвикателства. Защото който се доверява на Божията милост, намира покой дори сред скърби. Псалм 143 ни напомня, че не е нужно да носим сами тежестта на тревогите. Когато предаваме страховете и безпокойствата си на Бога, преживяваме вътрешен мир, който светът не може да даде. Това е като да свалиш тежка раница след дълъг поход, изведнъж тялото поема въздух с облегчение, а душата намира покой. Това предаване не става веднъж завинаги, а то е ежедневно, обновявано с всяка сутрешна молитва. Когато се събудиш, можеш да заявиш: Господи, предавам в Твоите ръце всяка тревога и се доверявам на Твоята грижа. Този прост жест е силна молитва, защото превръща неспокойствието в доверие, а тревогата във вярваща надежда. На практика можеш да запишеш на лист своите най-големи страхове и след молитва да го скъсаш или да го сложиш в Библията като знак на предаване. Това символично упражнение помага да се укрепи доверието в Бога и напомня, че Той е в контрол. Така духовната сила нараства и сърцето намира свобода да живее с повече надежда, благодарност и духовно обновление. В Псалм 143 виждаме, че дори сред болка има място за благодарност и хваление. Да благодариш не означава да пренебрегваш трудностите, а да признаеш, че Бог вече е направил много и ще продължи да действа. Този навик ни приближава до сърцето на Отца и ни помага да култивираме надежда и вяра дори когато животът изглежда труден. Практиката на благодарността променя погледа, вместо да виждаме само това, което липсва, се учим да ценим това, което вече имаме. Това поражда вътрешен мир и обновява духовната сила, защото разбираме, че всеки детайл от живота е поддържан от Божията ръка. Да хвалим в добри времена е естествено, но да хвалим насред битките е доказателство за доверие в Бога. На практика можеш да създадеш тетрадка на благодарността и всяка сутрин да записваш в нея 3 причини за хваление. Можеш също да превърнеш малки молитви в песни или просто да повтаряш: Благодаря Ти, Господи, защото до тук Ти ми помогна. Този навик не само укрепва вярата ти, но и отваря място за духовно обновление и за нови благословения, които предстоят. Псалм 143 не е просто личен вик, но и покана за споделяне. Когато преживяваме вътрешен мир, обновена надежда и духовна сила,
Ние сме призвани да споделяме това утешение с другите. Силната молитва не може да остане заключена в нас, тя се умножава, когато бъде предадена, като пламък, който запалва други светлини. Общението ни укрепва, защото ни напомня, че не вървим сами. Когато споделяме опита си на яра, вдъхновяваме и други да се доверят на Бога, дори сред вътрешни бури. Това споделяне е жест на любов и благодарност, който създава духовни връзки и укрепва обновлението на ярата в общността. На практика можеш да изпратиш библейско послание на някой, който се нуждае от насърчение, да споделиш стиха, който е докоснал сърцето ти, или дори да коментираш под вдъхновяващи видеа, разпространявайки думи на яра. Тези малки актове на хваление и поклонение превръщат Псалм 143 в инструмент на преобразаване не само лично, но и колективно. Защото колкото повече споделяме, толкова повече надеждата расте и толкова повече сърца се докосват. Мой брат, моя сестра, след като размишлявахме върху Псалм 143, става ясно, че той не е просто древна молитва, а живо ръководство за нашите ежедневни битки. Той ни учи да признаем нашата уязвимост, да търсим божествено напътствие, да предаваме страховете си и да живеем в доверие. С всяка дума откриваме вяра, надежда и духовна сила, за да вървим напред. И искам да те поканя да се замислиш, в кои области от живота си трябва да спреш да се бориш сам и да започнеш да предаваш на Бога. Коя тревога можеш да поставиш днес в Неговите ръце, за да изпиташ вътрешния мир, обещан в Неговото Слово? Как можеш да превърнеш тази силна молитва в ежедневен навик на благодарност, хваление и духовно обновление? Ако това послание е докуснало сърцето ти, не го пази само за себе си. Сподели го с някой, който има нужда от надежда. Напиши в коментарите своята молитва и остани твърд във вярата. И, разбира се, абонирай се за канала, активирай звънчето и следи следващите послания, защото Бог има още много да разкрие. И аз вярвам, че всяко ново съдържание ще бъде още една крачка напред в твоето пътуване на доверие в Него.